Здравейте! Готови ли сте за поредното пътуване към онези носталгични времена, в които най-големите екшен звезди на територията на България бяха Стефан Данаилов и Гойко Митич? Когато, като най-вървежни аргени, у нас се славяха барманите, а тълпи виетнамци изникваха на всеки ъгъл и предлагаха електронни часовници. Нали ги помните? Показваха, че часът е 18 делено на 59. Поредицата БНТ на 60 и днес ще ви потопи в спомени от телевизионното минало на програма Първа. Събеседникът ни по желание пристига след една легендарна песен Време. Да видим кой шлагер ще се падне днес от необятния ни джубокс. Бъди като мен, бъди откровен, кажи ми веднага, честно ми кажи сега, дали ти ме дъж, успял си поне да бъдеш мъж, кажи даже не. Кажи ми не, това е пак, за честно знак и ето аз сега ще знам. Не съм вече сам, и ти като мен, се срещни с чело, които своя ден. Нека всеки да повярва смело в мен. Не леко да бъдеш откровен. Бъди като мен. Той е уловният двойник с бас-китарата от нашия град. И категорично такъв ще остане до последен дъх. Повече от половин век е задължително богатство от историята на българската рок-музика, а думата тангра отдавна се превърна в негово второ фамилно име. Човекът бъди какъвто си и любовта, без която не можем, рок-ветеранът Константин Марков. Здравейте, аз съм Коси Марков от група Тангра, а вие гледате БНТ на 60. Та-ра-ра, та-ра-ра, та-ра-ра. Няма нужда повече да продължаваш, това е нашия град. А ти не си гледал първото ни предаване? Не съм. Така започна БНТ на 60, така сигурно и ще завърши. Защото си говорим за времето, когато денят на милиони българи завършваше с първа програма. Да. Ние не носталгираме по това време. Ние не искаме да реставрираме порядките, които възпряха много духовни процеси. Искаме да си спомним с усмивка за постиженията на изключително талантливи български творци. Да споменем имената на плеяда телевизионни работници, хора, които са оставили, дали са целия си живот за телевизията, за хората пред екрана. Аз мога само да кажа, че прекрасно разбирам това, което казваш. Това е... И аз не смятам, че тук трябва да дойдем и да се оплакваме и да кажем това беше такова или това беше... Трябва да кажем нещо друго. Това беше нашата младост на много хора. Това беше времето, което много хора откриваха много неща. Това е съвсем нормално. И по-скоро за тези неща трябва да се говори. Защото телевизията изобщо, даже бих казал, че медиите са една магия в край на краища. Те създават един свят, и много хора намират себе си в този свят. Те се откриват, те се олицетворяват с някои създадени герои и по този начин се създават и звездите. Този град, в който аз съм роден, за мнозина навярно изключен,
започва денят и завършва с първа програма. А все пак и тук хора раждат се, дишат, мечтаят в тревоги и слънче. Подир своето щастие бяга. Моят живот така, така някакси се е стекал и бих казал, че това е може би моята съдба. Още като много малък бях, майка ми ме записала в тогавашния пионерски дворец. Имаше кръжок по радиотехника, по радио. И аз тогава попаднах в един супер интересен свят, едно тайнство. И по-късно от както започна така, живота ми винаги ме свързваше по един или друг начин с медия или с телевизия или с радио. Дори и сега, вече аз преподавам от почти 15 години в Софийския университет, преподавам продуцентство в електронните медии и още две други специалности. И винаги започвам с въпроса какво е радиото към студентите. И те започват, радиото е това, радиото, това, радиото това. И аз казвам, не, радиото е театър на въображението. В крайна сметка. Нали? Сега, при телевизията е по-различно. Телевизията има и изображение. Нали? Какви са моите най-ранни спомени? Имам два спомена. Единият спомен е как се здобихме с телевизор. Изобщо. Защото аз си спомням, аз бях много малък, когато с хеликоптер поставиха антената на телевизионната кула. Тези високи антени, предавателни. Нали, това беше началото на телевизията говоря за... И ти си спомняш. Еми аз го гледах от нашия балкон. Кой ни ли го гледаше? Това беше нещо уникално. Нали, хеликоптер, който спусна антената. Еми то същото като он е същия хеликоптер, дето взе петолъчката от предния може дом. Може би е бил същия. Да. Но ефектът, поне за времето си, да, е бил същия. Точно така. Телевизионната кула в София. Настъпи най-трудният етап от строежа. Сглобяване с променената мачта за антената. Монтажа ръководят инженер Григор Гочев и бригадират Георги Велинов. На такава висотина се качват само истински смелчаци, монтажниците и операторът, който е правил тия снимки. Сега е още началото. Въпреки трудностите, бригадата обещава да завърши до края на август 40-метровата мачта.
спомняки си за това, си спомням и как майка ми и баба ми взеха едно столче и седяха два дена, вярвай или не, пред магазина на граф Игнатиев, за да могат да купят телевизор. Първият телевизор. За нас. И преди това имаше телевизия в кварталното клубче на граф Игнатиев, където аз съм роден на попа. И там имаше телевизия, където приема по два часа можеше да се гледа нещо. Хората седяха на пейки. Е, тя по толкова беше и била и програмата. Да. Това са много, много, много моите детски спомени. Малко по-късно си спомням, че имах няколко любими предавания вече по телевизията. Едното беше, имаше една серия, която до ден днешен аз не мога да си обясня как се появи. Телевизионна серия се казваше Фюри. Това беше американски... Кончето Фюри. Кончето Фюри. Това беше една детска каубойска история, която аз гледах с страхотен интерес и вълнение, разбира се, която обаче както се появи, така и изчезна. По различни причини. И кончето е избягало сега. Какво? Да, възможно. Но това беше... разбира се, много обичах и телевизионния театър. Защо? Бил си малко момче. Ми бях какво малък... те е привличало? Аз обичах преди театър. Всичко радиотеатъра, понеже говорим и за радио. За радио. Имаше радио, имаше радио, така наречения радиотеатър за младия слушател. Имаше и сериозен, да го наречем, театър, където имаше прекрасни пиеси. Говоря за радиото все още. Нали? Но тази любов и интерес аз слушах със слушалки под одеялото, защото беше късно. Телевизията си спомням, да кажем, Златни Орфей, ма най-първите Златни Орфей. И за мен това беше също една друга магия, това беше един друг свят. Един свят на медийни звезди. Аз тогава бях много малък и не можех да отида на тяхни концерти. Но гледах с огромно нетърпение, чаках да дойде момента на Златния Орфей тогава. Нямаше много тогава такива програми и други. Tači miri kamaši, ke muj paš i moj jelik sa njega, ovaj pan treba, mankera. Paja paju ime se rušića, ja ti ruši jen hajri karneva, ja im si paname ovaj komama, već se si povame jen lejri karneva. Аз ще ти кажа как започна всъщност всичко с мене. Ние бяхме една група приятели, които се събирахме обикновено вечерно време към 9 часа вечерта. Седяхме на стълбите на Александър Невски, където се чуваше прекрасно след 10 часа, да кажем, вечерта. Се чуваше Радио Лаксембург. И това беше другия свят. Той достигаше до нас с песните на Beatles, с Rolling Stones. Това беше времето, в което тази музика просто експлодира. И всяка седмица имаше хит на
на Beatles на първо място, ако не на Beatles, ще бъде на Rolling Stones, ще бъде на Kings и така нататък, и така нататък. И ние седяхме и попивахме всичкото това нещо. Това нещо го нямаше по телевизията. И то беше в пълна, как да кажа, другия полюс на, на това, което ние гледахме по телевизията. Но аз споменах за Златни Орфей и така нататък. И стана така, че аз загубих рано своите родители, баща ми не, но майка ми, баба ми, дядо ми, но последната година, предпоследната от училището, баба ми купи една китара, това беше моята мечта, от Орфей, българска китара. Кухарка. И аз така, кухарка. Тя беше по семиакустик, да. И аз така започнах да налучквам акордите. Естествено, много хора от това време, първата им песен е била на Animals, Къща на изгряващо слънце. Та, нали, да. Това беше един колосален хит. И така започнах. Разбира се, минах през читалищата, през тогава нямаше още младежки домове, културни домове и така нататък. И завършвайки гимназия, а там вече свирих на акордеон в училищния оркестър, в един момент аз изправих пред дилемата какво от тук нататък. Нали? Мечтата на баща ми беше да ме види инженер. И той почти щеше да получи удар, като разбра, че аз искам да свира на китара. Нали? Крайно несериозно. И, обаче, музикантка ще не храни. Да, въпреки че моето семейство, по-голямата част са хора свързани с музиката. И майка ми преподаваше солфеж, леля ми беше преподавател в консерваторията. И така нататък, и така нататък. Но за баща ми това беше ужас. И някакси, за да го успокоя, аз се записах тогава в Минно-геоложки институт. Една много хубава специалност, която в последствие ми помогна и като музикант. Електромеханика и автоматика. Но не оставих китарата. И, знаеш ли, в тази работа голяма част има и късмета. Има много по-добри от тебе, има и такива като тебе, но единици от тези, които в крайна сметка по някакъв начин успяват. Които сбъдват мечтата. Да, и то мечтата не е само собствената си мечта, мечтата на... И на останалите, ако щеш, да. И стана така, че аз се явих на вечер, разбира се, бяхме свирили в различни групи и така нататък, но това бяха непрофесионални, това бяха така, просто за удоволствие. Но аз се явих на прослушване обявиха в групата на Емил Димитров. И не можех да повярвам... Синьо-белите, да. Не можех да повярвам, когато разбрах, че сте ме одобрили, защото влизаха доста хора с китарите. И просто не може да повярвам. Аз бях най-щастливият човек на земята в този момент. Защото това е сено да отидеш в групата на Елвис Пресли. Вече за зоря да ти съм минаваш, Джулия. Джулия. Слънцето изгрява ти съм минаваш, Джулия. О, моя Джулия, Джулия. Качу ме шубиво ето за тебе, Джулия, Джулия. Как боли сърцето без тебе, Джулия. О, моя Джулия. Много дни ще се сърдят морските вали. Много дни, много дни без тебе ще боли. Джулия, вече за зорян да ти си отиваш, Джулия.
Джулия. Слънцето изгрява ти и заминаваш, Джулия. О, моя Джулия. Как си обясняваш тъжния край? Тъжния край на Васил Андреев, тъжния край на Емил, конфликта с Мариета, след това отново връщането. Въобще, цялата тази много добре разбирам. Трагична развръзка. Много добре разбирам какво една искаш да кажеш. Една блестяща кариера, слепителна кариера. Кариерата му беше невероятна на Емил, но много малко хора знаят и си дават сметка, че този живот е един много даващ и в същия момент много взимащ. И това, което ти получаваш, живота по един или друг начин си го взима. Какво има предвид? Ти си, да, ако не 365, поне, да кажем, 300 дни си на път. Ти сменяш хотели всеки ден. Сменяш зали, сменяш ресторанти. Знаеш ли, идва един момент, в който аз това го видях и по-нататък в моята кариера, да наречем, където живота става като една бърза кинолента. Ти не си спомняш къде си бил миналия път, миналия ден, къде си другия ден. Някак си ставаш част от една машина, която е жестока машина. И много хора мислят, че това е ихо. Нали? Това е някаква веселба, постоянно и така. Не е така. И това не е само съдбата на Емил. Тя взима страшно много. Този живот взима страшно много. Това е съдбата на много световни звезди, които завършват по един тъжен начин. Има някои, които започват да се другират, не случайно секс, дракс, рок-н-рол. Има други, които започват с алкохол. Има трети и едното и другото ги води към самоубийство и така нататък. И така нататък. Това е нерадостната част на този живот. Човек трябва да е, как да кажа, човек трябва да е много реалистичен, за да си даде сметка защо и как тези неща се получават. И да бъде готов да плати сметката в един момент. Колко нощи аз не спах, колко думи извървях да се върна. Колко песни аз изпях, колко мъка изживях да се върна. Моята хубава страна, майка, татко и жена да прекърна. Чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България. Моя България. Даже не иде по света, неизвестен да умра, ще се върна. Моята хубава страна и тревата и пръста да прегърна. Нека стана стръкче цвят, нека вятъра познат ме прегърне. Нека родните поля да ме срещнат с песента, що се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България.
Значи бях започнал по този път. Учих и работих. Учих в, по самолети, в концертни зали, в гримьорни и така нататък. Следването ми продължи малко по-дълго, отколкото е нормално, но успях. Само и само да... Баща ми, който ме гледаше, от една страна с уважение вече, от друга страна с страх, дали все пак ще завърша, кое ще надалее. Както и да е. Стана така обаче, че в един момент се обяви конкурс за групата на Лили Иванова. А, така. Да. И аз се явих. Разбира се, ние се познавахме вече музикантите. И пак ме приеха и там. Кой беше ръководител на групата тогава? Тогава беше един уникален китарист и музикант. Личо Стонс. От Пловдив. Уникален. Знаеш, по-късно в... когато вече започнах да пътувам и с Танзи... Емил не изревнува ли? Емил? Не. Знаеш, каква беше и причината? В един момент Емил получи покана за Париж, за Франция да работи и той нямаше как да вземе оркестър със себе си. И ние останахме. Ние сме винаги, музикантите по принцип са фриленсери, значи те са тука, са тука. И от синьо-белите влезе в маковете. Маковете, точно, виж, ти ги знаеш. И как да не ги знам, ти чуваш ли си? И започнах с Лили, където се повтори същата история. Ти ме питаш как са, хората са приемали, защото те бяха, от едната страна беше Лили, Емил, от другата страна беше Лили. Нали? Те бяха двата колоса, ако мога да кажа, музикални в този. 7 концерта в зала Универсиада, защото това е най-голямата софийска зала по това време. 7 концерта в Двореца на културата и спорта във Варна. Да. По 10 в някои малко по-малки, но всъщност големи окръжни градове. Драго, знаеш ли, очудващото е, че това продължава с нея и сега. Защо да е очудващо? Тя прави... все пак помисли си... След като си разбрал за магията и ти самия каза, че трябва да си здраво стъпил, Лили Иванова, колкото не им се вярва на хората, един от най-здраво стъпилите хора на тая земя в България. Знаеш ли, за нея мога да кажа само, че тя е уникален професионалист. Тя няма, при нея няма компромиси. Там или става, или не става. Тоест, или ти трябва да се... как да кажа, да се починиш на порядките, които и правилата, които са се наложили в нейната работа. Тя е супер изискателна към себе си преди всичко и после към хората, с които работи. И ако ти не отговориш на това, ти си аут. Моментално. Тя няма никакво колебание да ти свърли е така на минутата. И... С Емил или с Лили за първи път те показаха по телевизията? С Емил. И това беше... Само че аз не мога да си спомня дали беше мелодия на годината или 1 от 10. Вече това ми се губи, но... 1 от 5. 1 от 5 исках да кажа, да. Но си спомням, че даже аз имам тази снимка, където ние сме групата... Тогава не знам, защо бяха решили синьо-белите и едни половерчета ни изплетаха в някъде в Ямбол, мисля, че. На Раенца, такива синьо и бели, т.е. много... Много тематични. Да, много буквално подходиха. И се изпълни тази снимка, имам до ден днешен, черно-бяло, разбира се. А коя песен тогава изпълнихте в едно от тези? Знаеш ли, аз участвах в записите на албума, в който беше Моя страна, моя България. И това беше някой от тези песни. Мисля, че чакай, Мариана. Имаше една песен Мариана, която и Любо Дамянов... Свири цигулката! Оттам му е и прякора. Любо да. Марианата. Точно заради това. Вау! Така че... да, това ми беше, може би, първото. Разбира се, трепериха ми ръцете и краката и пръстите и не знаех какво е с камерата, като се насочи към тебе. Нали? И ти вече буквално умираш. Но... това беше... Колко време продължи работата ти с Лили? Горе-долу, може би малко по-малко, но
ти зададе въпроса как хората са реагирали на, на Лили и на Емил. Аз съм виждал, например, никога няма да забравя живота си. Ние имаме концерт в Ямбул, в спортната зала. И след това отиваме да вечеряме в ресторанта, нали, нормално. И бяха затворили в една зала само за групата и за Лили, за да, защото идват хора да те безпокоят. То не е така хубаво да се каже, но той иска автограф човека, ама не си дава сметка, че ти си бил на сцената. И че са били три концерта преди това. Да, и вече едва дишаш, нали, и така, и искаш малко спокойствие. Но няма да забравя как вратата се отвори и един човек на колене допълзя от вратата, за да покаже своето уважение и любов към Лили. Той си беше нормален човек, но на колене допълзя до нашата маса с един букет. Това беше неговия жест на любов и на признателност. Това никой няма да го забравя до края на живота си. И това е, как да кажа, това е най-голямата отплата за един артист. Защото това не става с пари, това не става по принуда. Това става, този човек е имал това желание, той е, откъде го е намерил този букет в примерно 11-12 през нощта. Той е убедил хората да отворят вратата и да му дадат тая възможност. Така че всякакви такива неща съм виждал. Но това показва, че не само изкуството, да кажем, на Лили Иванова, но и тя като човек е дълбоко влязла в душата на този човек с букета. Искам да разкажеш как се появи, как се създаде група Тангра, как Добре. Се роди песента Нашия град, Добре. В която беше възпята първа програма. Точно това е първата песен, в която официално да. Се възпява българската телевизия. Добре, ще прескоча един малко по-къс период, който, разбира се, една група не се създава така, хайде, давайте да свирим. Пък после, каквото излезе. Тоест, не че аз не съм минал през този период, разбира се, Но особено след като си работил с такива хора, а пък по-късно ми се случи да работя и с Бубата Карадочева, с Йорданка Христова, с почти всички от това поколение. Ти си работил с топ-5 начина. С много хора съм работил. Поп-култура. Почти с всички съм работил от това поколение. И от тях, те бяха, разбира се, по-големи от мене, обаче от тях научих страшно много работи, които после ми помогнаха за Тангра. Но в един момент ние решихме, че може да опитаме и сами. Нали? И тогава се събрахме пак с Личо от Пловдив, Илия Караянев, нали, Личо Стонса. Беше Сашо Гривната, уникален певец,
уникален и шоумен и добър, много добър музикант. Гривната, защото е бил основател на групата Сребърните гривни. Да. И беше и Марсел Барух и така нататък, и така нататък, и още. Нашия град беше записана още... Първо, това беше една случайност. Не случайно казах, че една голяма част от нещата в този бизнес са случайност. Случайности на подходящия момент, подходящите хора и така нататък, и така нататък. Аз бях приятел с Борито Карадимчев. И един път се видяхме с него и му казваме: Боре, нямаш ли някаква песен, която да направим? Защо обаче така? Не защото ние не можехме да правим песни. Просто не ни позволяваха. Тогава имаше цензура. От друга страна беше и трудно да се намери разликата между истинската цензура и автоцензурата. Нали? Това бяха размесени понятия. Но така или иначе, ние нямахме шанс. Защо? Защото никой от нас не беше завършил консерватория и тогава, за да може да бъдеш признат за композитор, трябваше да имаш диплома от консерваторията. Никой от нас нямаше и затова аз се обадих на Боря. Ти му казах: Боря, имаш ли някаква песен? Човек, какво говориш, след като Емил Димитров е бил член на Съюза на френските композитори, но не и на Съюза на българските композитори? Разбира се. Да, това бяха някакви абсурди. Как абсурдни е? Времена. И той казва: Ела, виж, ако нещо ти хареса, избери. И ми отвори, също и това няма да го забравя, защото това беше началото на Тангра, отвори едно чекмедже в апартамента си на бюрото и вътре имаше клавири. Клавира почти нищо не говори. Клавир значи нотите, написани по най-елементарен начин, и текста. Това, което обаче на мен ми направи впечатление, беше текста. И аз винаги и до ден днешен подхожда много-много внимателно към това какво казва една песен. А текста е първото стихотворение на младия на поет Александър Петров. Когато свирихме нашия град, настъпваше гробна тишина. И в един момент ние решихме да спрем да я свирим. Защо? И това стана в... Също много неща помна. Това стана в един концерт в Чепеларе. Ние си казахме: край, до тук беше с тая песен. Защото тя имаше едно много силно послание. Не разбираш ли, че хората са унемявали пред това, че песента сякаш е написана за тях, за техния град, точно за техния живот. Точно така. И всеки е чувал песен и за себе. И намираше себе си по някакъв начин. Да. Да. Но там се казваше, че по тъмно започва деня и завършва с първа програма, първа телевизионна програма. И хората си казваха: абе, дяло да го вземе, майче, наистина е така. Нали? И ние решихме и спряхме да свирим. Тогава обаче ни покани на всяка неделя и ние записахме парчето. В смисъл, го заснехме. И
след това стана друго. Стана някакъв за нас абсолютно необясним феномен. Още преди да започва концерта, хората в залата, пълни зали, ние тогава правихме по два концерта. Не можехме да стигнем Лили и Емил, но правихме по два. И хората скандираха нашия град, нашия град, нашия град и пляскаха. И ние изместихме нашия град в началото на концерта. Обаче, в един момент стана така, че ние свирихме нашия град по три пъти на концерт. Хората искаха в началото, ние го свирихме после пак нашия град, нашия град. И накрая за бис завършвахме концерта в нашия град. Това беше вече силата на медията. За мен отдавна хората говорят, че вечно съм безпукната пара. Но аз със всеки съм готов да споря, дали това е най-важно на света. Живея на последния етаж, една мансарда точно под звездите. Прозореца е моята врата и аз вървя към тях и ги разпитвам, дали след време промяната в тангра, от поп-рок тангра към нью-ейв тангра, мисля, че е едно от най-крайните и рисковани решения за промяна в историята на българската музика. Абсолютно е така. Кой взе това решение? Знаеш ли, много хора ми задават този въпрос. Тук пак имаше съчетание на вибрации в определен момент, енергия на хора и така нататък, така нататък. Ти лично не се ли страхуваше, че хората няма да ви приемат? Тези две формации са колкото различни, да, има разбира се, има общи черти, но музиката, която правите, е съвсем, съвсем различна. Знаеш ли, след като пътувахме 3 години тогава с Чочо вече и нашия град, програмата и така нататък, ние нямахме време да се огледаме просто от работа, от концерти. Ние започнахме да се чувстваме изтощени и изчерпани. Не бяхме в състояние да седнем и да направим една нова песен. Просто нямахме време. И това, разбира се, се отрази на нашите отношения. Има преди, че особено в една група, групата е по-различна, отколкото група към певец. В групата ти си заедно 24 часа. И делиш всякакви неща, и хубави, и лоши, и така нататък. И не ти остава време. И ние вече почувствахме, че се изчерпваме. Нямаме какво да кажем в този състав. Живота не върви, бъди добро момче, залягай очи. Най-малкото аз бях психически подготвен за една такава стъпка. Нов проект. Казваш нов проект, нови мъки.
Защото отново трябва да търсите пътя към медиите. В онези времена едва ли сте били много никак добре приети, посрещнати на входа на телевизията, с рошевите прически, никак, даже с тази, сега днес е модерно да се казва метросексуална визия, но New Wave, решението на стайлинга ви беше шокиращо за времето. Аз си спомням даже някои телевизионни ваши изяви, в които сте с Стенлия с едни такива сака от... На времето му викаха плат за юргани. Брилянт. Точно така, точно така, да. Ами аз ще кажа само, че аз намерих в един куфар стар в къщи костюми на дядо ми. И те прекрасно подходиха на тази... На новия имидж на групата. Да, прекрасно. Нали, черно-бяло. И така нататък, и така нататък. Но... Това, което искам да кажа, че това е, и ти самия го каза, това е една изключително рискована стъпка за един артист. Нали? Защото хората свикнали да те познават по един начин, те са ти приели и изведнъж ти си друг. И ние имахме много проблеми, където идват хора на концертите и казват, това не е тангра, това са някакви мошенници, които, защото коренно различно всичко. Това са някакви мошенници и знаеш ли, от два концерта на ден, ние не можехме да направим и един. Нямаше публика. Това е огромния риск. И аз никой няма да забравя. Пътуваме в Бургас и в окръга. Правим 5 концерта, от които ни е платен един. Само 5 дена пътуваме. Няма хора по залите. Добре, да извинявам, а защо всъщност не сменихте името на някои хора могат да се окажат и прави, защото си е било измама. Пишеш тангра, те искат да чуят тангра, влизат и гледат Дани и Стенли. Обаче, виж, знаеш ли, кое е в крайна сметка? Каквото и да правиш, трябва да си искрен с хората. Трябва да си искрен с тези, които са те харесали, дори ако щеш, и с тези, които вече си разочаровал по един или друг начин. Обаче, ако ти си искрен и вярваш в това, което правиш, рано или късно успяваш. И ще прескочим малко през времето и ще дойда сега в днешното време, което ние едновременно свирим и нашия град, и Ловния войник, и новите парчета, и всичките се приемат по един начин. Ние винаги сме държали на нашите текстове. Аз смятам, че една песен е едно послание в музикална форма. И че ти, ако нямаш какво да кажеш, по-добре не излизай. Изобщо. За съжаление, в момента... Ако нямаш какво да кажеш... Да, трябва да имаш какво да кажеш. Означава ли, че според теб един китарист има гаранционен срок? Срок на годност? Виж, всичко има гаранционен срок. И колите имат гаранционен срок. Телевизорите имат гаранционен срок, хората също имат. Нали? Така че спортистите също имат. Ако спреш да тренираш, ти си аут. Така че с китаристите също, с музикантите също. Така че
човек трябва да е готов за това нещо. И човек трябва винаги да се опитва, доколкото е възможно, разбира се, достойно, защото аз виждам и примери, които са комични, нали, хора да се поддържат по някакъв начин млади и така нататък. Няма как да излъжеш природата, но трябва да си достоен. И хората го усещат. Няма по-безпощаден съдник, ако мога да кажа, от публиката. От публиката. Сега трябва да преброим до 3. И какво да направим? И да кажем, коя е любимата ти песен на Емил Димитров, коя е любимата ти песен на Лили Иванова и коя една единствена песен от репертуара и на първата, и на втората тангра е песента. Е песента, с главна. Добре, веднага мога да ти кажа. Значи, за Емил нямам колебание да кажа, че това беше моя страна, моя България. За Лили има няколко и ми е по-трудно, но ще кажа тази, с която ние спечели, не ние, тя спечели наградата на, голямата награда на Златния Орфей. Това беше 74-та година и песента се казваше «Наше лято». Много хубава песен. Така че това е втория мой избор. За тангра ще кажа, че в крайна сметка е Уловния войник, който събира всичко. Уловния войник има една много широка музикална основа, ако мога да кажа. Има един хубав текст и едно впечатляващо изпълнение. На що ми се струва, че ти самия се олицетворяваш с един уловен войник на българския рок? Не исках да го казвам аз. Желая ти още много години здраве и творческа енергия. Много благодаря и съм щастлив, че мога след толкова години да съм пак в телевизията и искам да поздравя всички зрители, мои връстници, както и тези, които идват след тях, и да им пожелава успех.